Здравейте, аз съм Зория, това е най-добрият домашен сироп против кашлица. Смело мога да заявя, че този домашен лек против кашлица е по-добър от много от продуктите, продавани на пазара, разбирайте, в аптеките. Всичко, което ви е необходимо, е една средно голяма ряпа и няколко супени лъжици захар или мед. Отрежете горната част на ряпата, там където са листата, за да се получи нещо като капаче. С помощта на лъжица издълбайте кладенче и го напълнете с захар или мед. Оставете в хладилник за една нощ или докато захарта или медът се разтопят. Така получения сироп приемайте по една супена лъжица 3 пъти дневно след хранене, като е желателно след приемането на сиропа поне 20-30 минути и да не пиете никакви течности. Помага бързо да излекувате кашлицата по абсолютно натурален начин, не бива обаче да се използва от бременни, тъй като може да предизвика преждевременни контракции. Срещала съм различни варианти на рецептата, някои казват, че ряпата може да се настърже, да се посипе с захар и когато се отдели сок, сокът директно да бъде приеман. Може да съхранявате в хладилник до една седмица, като през това време може да видите, че ряпата се сбръчква или съсухря. Това е защото захарта извлича всички сокове от нея. Благодаря ви много, че гледахте това видео. Дайте му палец нагоре и се абонирайте за канала за нови и разнообразни видеа. Благодаря ви още веднъж, че бяхме заедно. Ще се видим в следващото видео, а вие се усмихвайте повече и бъдете здрави. До скоро!